И още теми от деня. Здравното министерство спърва кампания за подбор на специализанти. Целта е осигуряване на достатъчно детски лекари и постигане на по-доброто им разпределение в страната. Доктор Диляна Петкова е втора година специализант в детската клиника към Александровска. Казва, че избира педиатрията заради възможността да работи с най-борбените пациенти – децата. Педиатрията е изключително отговорна специалност. В същото време заплащането не е толкова перспективно, както при други специалности. Горещо препоръчително е първо да изкараш обща педиатрия, за да имаш общата педиатрична база, след което да надграждаш с тясната специалност. Но това са общо 6 години, а не всеки може да отдели 6 години. Данните за миналата година сочат, че недостиг има най-вече при педиатричните специалности. За 2023 година детските ревматолози са 9, гастроентеролозите са 12, а нефролозите 14. Дефицит има и при съдебната психиатрия, само 5 специалисти, а също и при лицево-челюстната хирургия, където лекарите са 65. Затова може да се каже, че е насочен проекта към две категории, нали, на национално ниво, към специализанти, които се обучават по така наречените дефицитни специалности и към специализанти, които се обучават в области с установен недостиг на специалисти. От Здравното министерство посочват, че искат да привлекат млади лекари към региони и области, където има бази за обучение, за да специализират. Към обучението ще има и възнаграждение. Възлиза на 2,5 минимални работни заплати за страната, което е месечен финансов стимул и се изплаща над трудовото възнаграждение. За BTV новините, Антония Яворова.